Здравейте на всички, които обичат Франклин! Днес ще ви представя Франклин и голямата неделна семейна закуска. Автор Полет Буржуа, илюстрации Бренда Кларк. Ако приказката ви харесва, останете до края, абонирайте се за канала и споделете с приятели. Франклин и семейството му винаги чакаха с нетърпение неделята заради голямата неделна семейна закуска. Тази неделя обаче беше много специална, защото на гости щеше да дойде Леля Фи. „Може ли да ти помогна за закуската?“ попита Франклин майка си. „Разбира се“, отвърна тя. „Може да подредиш маст.“ Не искам да подреждам маст. Може ли да помогна с приготвянето на закуската?“ „Защо пък не?“ съгласи се мама Костенурка. „Всяка помощ ще ми бъде от полза. Благодаря ти, Франклин.“ „Страхотно!“ зарада се Франклин. Той си върза престилка, а мама Костенурка му даде татковата готварска шапка. „Изглеждаш като световно известен майстор-готвач“, засмя се тя. Нека тогава направя съвсем сам голямата семейна закуска“, помоли Костенурчето. „Добре, майсторе“, засмя се майка му и извади рецептите. „Какво ще кажеш за парфе с кисело мляко и горски плодове?“ Всички ще го харесат, зарадва се Франклин. „Значи ще имаш нужда от кисело мляко“, каза майка му. „Мамо, не ми подсказвай и не се меси“, намръщи се Костенурчето. „Искам да направя парфето съвсем сам.“ „Добре“, съгласи се мама Костенурка. „Извикай ме, ако искаш някой да изпробва какво си забъркал.“ То майка му излезе от кухнята, Франклин прочете рецептата, после взе от шкафа голяма купа. „Ще бъде най-хубавата“, закани се той. В този миг в кухнята влетя сестра му Хариет. „Най-хубавата какво?“ попита тя. „Най-хубавата неделна семейна закуска.“ „Може ли и аз да помогна?“ помоли Хариет. Не може“, отказа твърдо Франклин. „Съжалявам много, но ако ми помогнеш, няма да съм направил закуската сам.“ В кухнята влезе татко Костенурко и взе една купа, няколко портокала и сок от изквачката. „Кой ще ми помогне да направя портокалов сок?“ попита той. „Аз“, извика Хариет. „Добре, а ти, Франклин, продължавай с закуската. Ако имаш нужда от помощ, ние сме в задния двор.“ Франклин извади на плота много продукти. „Тези цветя са за украса на масата“, каза мама Костенурка, която носеше голям букет от градината. Като видя бъркотията в кухнята, тя се хвана за главата. „Майчице, какво е това?“ „Мамо, виж, ще сложа в парфето желатинови бомбони и шарени пръчици за украса“, погаза Франклин и изсипа пръчиците в купата. „Но в рецептата ги няма“, ахна майка му. „Няма ги, но аз искам да приготвя нещо много специално за Леля Фи.“ И Костенурчето изсипа в купата половин шише кетчуп. „Искаш ли да опиташ?“ Майка му сбърчи нос. „Не искам“, помоли баща си. Той обича кетчуп. Франклин изтича при баща си и Хариет в задния двор. „Искам някой да опита моя шедьовър“, помоли той. Татко Костенурко топна пръст и близна предпазливо. Не е лошо.“ „Дай да опитам и аз“, дотича Хариет. Татко Костенурко и гребна една лъжичка. „Гадост!“ викна Хариет. Франклин изгуби настроение. Искаше да направи нещо, което да хареса на цялото семейство. „Ще опитам още веднъж“, реши той. Франклин направи нова смес и помоли майка си да я опита. „Въстъчено масло ли си сложил?“ попита тя. „Струва ми се, че има и мед.“ „Страшна си в опитването“, възхити се Франклин. „А ти си страшен майстор на страшни парфета, но нека и баща ти го опита.“ Франклин занесе на баща си и на Хариет купата с новата смес. Татко Костенурко близна. Доста е лепкаво.“ „И лигаво“, викна Хариет. „Тогава ще опитам отново“, въздъхна Франклин. Той измисли нова рецепта. Извади от шкафовете още продукти и ги смеси.
После извика майка си. Мамо, ела да опиташ новото парфе. Много е хрупкаво. Супер е! Мама Костенурка опита и нещо изхрущя и изтрака между зъбите. Трак! Тя се хвана за устата. Франклин, ти почисти ли орехите от черупките? Не, не ги почистих. Изорка Франклин и свали престилката. Отказвам се. Не ставам за готвач. Защо не си починеш? Посъветва го майка му. Когато не ми върви, аз си почивам. Това ми помага да мисля по-добре. Хубаво, съгласи се Франклин, но не съм сигурен, че почивката ще ми помогне. Татко Костенурко и Хариет все още правеха сок до задния двор. Как е закуската, Франклин? Попита татко Костенурко. Наред ли е всичко? Реших да си почина малко, отвърна Франклин. Да ти помогна ли? Предложи татко Костенурко на Хариет. Той взе сокоизтисквачката от нея и показа какво да прави. Трябва да натискаш по-силно. Опитай. Хариет опита. Става! Излиза сок. Франклин не погледна и се замисли. Хрумна му нещо. Мамо, затича той към кухнята, ще ми помогнеш ли да направя закуската? Разбира се, стига да искаш, каза мама Костенурка. Но първо нека разчистим тази бъркотия. Мама Костенурка и Франклин подредиха съдовете и продуктите. Благодаря, мамо, това беше голяма помощ. Така е, а сега да побързаме, защото Леля Фи дойде. О, не, още не съм открил рецепта, която всички да харесат. Освен ако... Замисли се Костенурчето. Освен ако всеки си направи парфе, както му харесва. Добре дошли на голямата неделна семейна закуска, приготви си сам парфе на майстор-готвач Франклин, извика той. Изглежда много апетитно, каза Леля Фи, когато видя масата. Сам ли приготви всичко това, Франклин? Не, усмихна се Костенурчето. Цялото семейство ми помогна. Затова наричаме неделната закуска голямата семейна закуска.